Здравейте, машинки! Днес отново започваме клипа без Денко, защото никакъв го няма. Предполагам сте гледали това. И това. И това. Но какво всъщност е карате? Намираме се в клуб Будушин, където ще намерим Денко. Той е дошъл да тренира уж. Ей, мухли! Какво правите там, ме? Аз на тебе колко пъти да ти кажа да не снимаш влога без мене, бе. Здравейте, машинки, аз съм Денко и днес специален гост в нашото нещо е сенсей Васил Тепеделенев. Здравейте. И днешната тема е каратистите и псевдокаратистите и всякакви такива някакви нинджи. Много дълбока тема. Много дълбока тема. Първият въпрос към вас е какво ви подтикна да тренирате карате, от колко време се занимавате и на какво ви научи то? В принцип започнах да тренирам карате като малък. Така. Нашите ме накараха, почнах пушка на шега да тренирам и в един момент с течение на времето, може би вече близо 20 години, това нещо става като начин на живот. Какво ми носи карате? В принцип увереност, дух в целия живот, неща, които могат да приложат. Самодисциплина, абсолютно всичко. Смея да твърдя, че не знам дали съм успял човек, но каквито успеха делят, те се дължат най-вече на карате. Не е бой или нещо друго, ами самото изкуство да се така. Основната тема на нашата прилича днеска е какво мислите за тези псевдокаратисти, нинджи, които взимат от някъде някакви колани и се мислят, че са вече миналата работа. Какво е вашето мнение за тях? За съжаление, в момента се напълни навсякъде с изключително много хора и да им подаряват степени. Има някакви хора, ето видяли му по интернет клипчето, дали му прембян кола и така нататък. Това за мен е смешна работа. Как по принцип трябва да се вземе тази степен и да се заслужи по-точно? Изпитам особено пък за черен план. Това е нещо изключително сериозно, нещо през което човек трябва да премине, да се пребори психически, да живее, да преодолее много трудности и да докаже най-вече, че е готов за новата степен за отговорността. В момента, в който го подарят това нещо, ти нито има как да го живееш, нито има как да си сигурен, че това нещо е реално, нито нищо обзето. Мен би било срама, ако някой ми подари така степен. Не знам. Пълно е в момента с такива. А какво мислите за така наречените батки и биячи, които на улицата много са силни, вилни, а де-факто когато влязат в една такава зала и разбират, че ще не се получава? Има доста хора, които егото им е много силно. Или пък има хора, които влизат първо в зала по нещо, една тренировка и си мислят, че са супер прави и така нататък. В повечето случаи това е някакво фалшиво его и си мислят, че могат нещо, но всъщност не могат нищо. И в момента, в който влезеш в една зала по бойни изкуства и нещо друго, няма значение, не са само бойни изкуства, виждат, че нещата хич не са толкова прости и лесни, колкото си ги представят. И последният въпрос е, има ли най-добро изкуство? Нали всички казват, кикбокса е най-добър, муай-тай е най-добър. Има ли такова нещо като най-добро изкуство? Не. Аз не мога да кажа, че има най-добро изкуство, мога да кажа, че абсолютно всяко едно бойно изкуство има и плюсове, и минуси, но това как един човек ще бъде като боец или практикуваш, най-вече зависи от това какъв му е инструктора и самия той като човек как се отнася с тренировките и всичко останало. Така че реално всичко зависи от нас, бойно изкуство няма лошо, което да е. Да, зависи от трениращите. Абсолютно, да. Аз не се занимавам само с едно бойно изкуство, карате основно, но... С какво друго се? Занимавам се и с тейквондо, докоснал съм се до джиу-джитсу, кикбокс, бокс, винг чун, самозащита приложена, с руски майстори, които съм работил и така нататък. Смея да твърдя, че абсолютно от всякъде има какво да се вземе и да се надгради човек, да се ограмоти. Общо взето, това е според мен. Няма лошо бойно изкуство. Машинки, разбрахте, да запомните и така нататък. Абе, знаеш ли какво? Навсякъде на нинджи каратисти.
ще ми стане те сега. Значи, беше ми много приятно да благодаря. Ебане! Да, ебане и умрем за глупости и простоти. Забравиш, копчето, натискаш, Бутона. тук ще има някакви клипове, тук ще има още някакви клипове. Натискай веднага, защото не знам точно ти. Виж тук нинджи, каратисти, става лошо. Ай.